Здравейте, аз съм Елица Стойчева, вие сте с Trend of the Week. Тази седмица ще ви запозная с продуктите на BeWell Store. Имам удоволствието да си говоря с CEO-то на компанията Флорентина Русев. Флорентина, здравей, за нашия екип е голямо удоволствие да ви бъдем на гости. Здравей, благодаря. Вие отскоро сте на българския пазар, как избрахте България? Да, ние сме отскоро, декември. Избрахме България като нормален начин на бизнеса, защото България е по-близка от Румъния и като Румъния има пазар за грижа на кожата, за корейска козметика и заради това решихме, че България да бъде първата страна, в която ще влезне с нашата фирма. Корейската козметика става все по-популярна по целия свят. Българите харесват ли я? Да, много се продават продуктите като корейска козметика и хората искат първо да знаят за продуктите. Заради това ние с нашата визия първо искаме да информирам клиентите, да правим като едукация, не знам как се като казва обучение, точно. Като обучение, страхотно се справяш с българския, наистина адмирации. За обучение за, предполагам, произхода и състава на продуктите, нали точно, така? Да. Гамата на BeWell Store наистина е много голяма. Как подбирате брандовете, които да предлагате на сайта си? Марките, кои ние предлагаме през уебсайта, първо ние ги тестираме, да виждаме, че всичко е наред с марката. Имаме и като критериите, продукти трябва да бъде тествани, трябва да бъде или органични, или да бъде вегани, или да бъде как ние искаме като критерии, да бъде мултифункционални като продукти, не само да бъде един продукт, кой не знам да ви кажа, да бъде нормално като... Да има разнообразие. Да. Да може да помогна хората с акне или с други проблеми, с суха кожа или нормална или други. Факта, че на вашия сайт всеки може да намери точния продукт за своята кожа. Ние с теб и в предишни разговори сме си говорили за това, че България и Румъния сме много близо, но пък трендовете и хората са различни всъщност и клиентите харесват различни продукти. Но кажи ми, в България кои са топ продуктите, които сега са най-продавани от BeWell Store? Да, така е. Ние в Румъния имаме други марки, в България има други марки, ама горе-долу и в Румъния, и в България топ продукти са същите. В България топ продукти има така Сорочи BB Cream, кой има CPF 50 фактор. Слънцезащитен, да, фактор 50. Това е моят най-любим продукт. Да, и мултифункционален продукт е. Също BB Cream на Thank You Farmer, Be Beautiful, има 30 фактор. И спирала на марката Lovren, коя е италианска марка, най-продава от нашия уебсайт за последните месеци. И двата BB крема според мен са чудесен избор за лятото, защото освен, че покриват много добре и прикриват несъвършенствата по кожата, както каза и ти, имат и слънцезащитен фактор, което е доста важно и получаваме един продукт, който е две в едно. От другите марки, които предлагате, ви имате органична козметика, например за продуктите на Nourish London, какво би ни разказала? Да, тези са органични продукти и вегани. Този продукт, кой е Body Shimer, има органик е 70%. Те са много хубави като продукти, ама органични продукти и вегани не са за всеки тип кожа. Аз съм на същото мнение. Първо, човек действително трябва да изпробва дали тази текстура е добра за неговата кожа, защото поправим, ако греша, но органичните продукти са доста чисти. Точно. И натурални и не на всяка кожа и поема това нещо. Точно така е, не е на всяка тип кожа. Заради това ние имаме в нашия уебсайт различни марки за различни типове на кожата. Имаме и италиански, като Lovren, тук имаме и CPF. Да, ние се срещаме в разгара на лятото, когато предполагам повече от нашите зрители се подготвят за лятната си почивка. Разкажи ми за слънцезащитните продукти, които предлагате. Те са на Lovren. Да, тези са италианските. Италианската марка Lovren. Имаме 50 фактор, 30 фактор и 15.
ако казвам добре. Точно така. 15, 30, 50, да. Зависи кой колко иска да потъмнее, но смятам, че за градски условия е хубаво да залагаме на по-висок фактор, нали да, така? Да, са по-висок фактор с всичките продукти от Thank You Pharma, тази корейска косметика. Най-продаден е този, кой е като вода така на кожата, не оставя бели... Да, не оставя бели петна. Това наистина е доста добре за един слънцезащитен продукт, защото е неприятно, когато по някакъв път си изцапаме и дрехите. Да, и тази точно е за лято, защото има като шаймър. Да, един блестящ ефект. Да, блестящ ефект. Също този CC крем на Thank You Pharma много се продава сега лято. Има също шаймър. Да, така също ефект. Такъв ефект. Добре, а каква е разликата между BB и CC крема? Разлика между BB и CC крема е, че BB крема е като лек фондютен и CC крема е, ти дават като шайн на кожата. Да, ново блясък, да, да, и свеж вид на кожата. И няма СПФ, няма фактор. Да, няма слънцезащитен фактор, да. Така че за лятото избираме със слънцезащитен да. Фактор задължително. Да. Да, можеш да използваш вата продукта и CC крема и BB крема, защо CC крема няма слънчеводитен фактор. Слънцезащитен фактор, да. Да, така, ама BB крема имат. Този има 30, този има 50. Заради това ти можеш, ако искаш да бъдеш, да имаш като натурална кожа, по-естествен вид, да, който е много актуален. Да, може да използваш и CC крема. Ако искаш да не използваш фондютен, може да използваш само BB крема, кой е много покривен. Двете са много покривни. Ама този има 50 фактор, този има 30 фактор. Продуктите са толкова много и мога да ти задавам въпроси до утре, но мисля, че едно от най-големите предимства на BioL Store са вашите кутии, в които всеки може да си поръча всичко от различни марки. Това дава голяма свобода на клиентите, така че предлагам сега да покажем на нашите зрители как приготвяте една кутия. Добре. Това беше Trend of the Week за тази седмица. Грижете се за кожата си, винаги е модерно. А с продуктите на BioL Store е и още по-лесно. Можете да ги намерите на техния сайт, както и да ги последвате във Facebook и Instagram. Не забравяйте да гледате и всичко по Cold Fashion и да ни следите в социалните мрежи. Хубава седмица от мен! Чао!